Колеги, добро утро! Добро утро! Чуваме се, нали? Добро утро! Добро утро. Сега след... Само за... Добро утро! Добро утро! Хубав ден, слънчев! Да сме здрави! Още един ден да мине, да сме така спокойни. Така започва един час на стажант лекарите педиатри по време на онлайн обучение. В интерес на истината за мен беше нещо ново, нещо неразбираемо на оня етап през 2014 година и естествено поредното предизвикателство, което нашият университет така постави пред нас и мисля, че от позицията на годините и от позицията на сегашното време бих могла да кажа, че това е един от добрите начини за да продължим нататък. Електронното обучение дава много възможности на всички страни в процеса на обучението да ползват публикувана вече информация, да провеждат упражнения и тестове, да реализират разработки. Даже за специалности като медицинските, за които знаем, че няма как обучението да мине изцяло в електронна среда, студенти и преподаватели работят усърдно, за да не бъде пропиляно ценното време за обучение. Смятам, че е добро решение за ситуацията, в която се намираме в момента. Получава се добра дискусия, успяваме да коментираме клинични случаи. Единственото, което липсва, е директната комуникация с пациенти, според мен. В Blackboard се качва актуална информация, всичко събрано, гайдлайни, препоръки, абсолютно всичко. Не, че в интернет не може да се намерят, но абсолютно всичко е дадено на готово, така че е полезно от тази гледна точка. И осигурява някаква връзка с преподавателите, която също е важна. В далечната 2014, когато в Медицинския университет Варна беше въведен Blackboard системата, какво беше отношението ви към дистанционното обучение? Винаги съм считал, че университетът като образователна институция трябва да бъде здравословно консервативен. Достатъчно консервативен, за да осигури устойчивост на базата и гарантирани стандарти на придобиваните знания. Ако по-отдавна някой ми беше казал, че обучението по медицина може да се осъществява в електронна среда, дистанционно, бих определил тази идея по-скоро като безумна. Сега, след като епидемичната принуда и отговорността ни пред бъдещето ни накараха да обучаваме нашите студенти по медицина дистанционно, чрез електронни методи, бих определил споменатата идея малко по-различно, чрез един афоризъм на Нилс Бор. Това безспорно е една безумна идея, въпросът дали е достатъчно безумна, за да бъде правилна. Наистина, опцията за достъп до системите за електронно обучение по всяко време и отвсякъде с единственото условие за добър интернет е безценна. Но трябва да знаем, че системите за електронно обучение като Blackboard не са просто банки за текстове. Те дават купища възможности за развихрене на въображението на преподавателите, а най-ценното е, че създават условия за осъществяване на контакт между студентите и преподавателя в реално време. Когато в Медицинския университет Варна се въвеждаше Blackboard системата, представяхте ли си вие или някой от колегите ви, че ще дойде ден като днешния, в който занятията ще се водят единствено онлайн? Точно в този сценарий не сме си го представили, макар че от тогава идеята на ръководството беше и още преди 4-5 години именно да се премине на максимално дистанционно обучение, там където е възможно. Даже това, което най-вероятно ще влезем в този режим на дистанционно изпитване, също беше обсъждано и идеята беше такава. Така че самата система ни без да искаме, без да сме очаквали, че ще се наложи в един момент тотално да използваме, тя се беше готова. И просто в един момент влезе в действие в пълния си капацитет.
Медицински университет Варна системата за електронно обучение Blackboard е въведена през 2014 година в рамките на проект «Развитие на електронни форми на дистанционно обучение в системата на Медицински университет Варна» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». От студентите беше лесно възприета, от преподавателите не толкова. Защото преподавателите показваха по-голяма консервативност, по-голяма недоверчивост и началото малко от тях се ангажираха, но благодарение на натиска, който самите студенти упражняваха върху преподавателите, те бяха принудени малко или много да се занимават с електронно обучение. Но на този етап то беше само допълнително към основното, което е присъствено, така или иначе те са регулирани професии, това беше допълнителни материали, допълнителни тестове, и постепенно започнаха изпити да правят електронни, но не беше така масово. Преподавателите ми мислят, че правят абсолютно всичко възможно да ми изпускаме материал и разглеждайки клинични случаи, да можем да наваксваме доколкото е възможно физическата страна на обучението, защото ние сега сме пети курс и това ми е доста важно. И смятам, че се справят добре, че за лекциите определено има по-голяма посещаемост, отколкото и това са моите наблюдения. Да, на лекциите са много по-удобни така. Лекциите са доста информативни, както нали, упражненията така. Само не мисля, нали, комуникацията с пациентите, комуникацията с преподавателите, нали, за здраво. Ние се доблесно да се върнем в Според мен е интересно, че сме в такива времена, които можем да изпитаме това. Веднага след въвеждането на Blackboard системата, преподаватели от всички специалности започват да я разучават и да подготвят учебни материали, които актуализират редовно с нови упражнения, семинарни занятия, тестове. Обогатяват наличните лекции и упражнения с видео и снимков материал. Изведнъж преподавателите, поставени в тази екстрена ситуация, започнаха да мислят много креативно. И всички тези инструменти, които ние им предоставяме, те ги използват според собствените си цели и задачи, които имат, и наистина измислят чудесни решения, за които и ние не сме се сетили. Аз също успях, макар и за сравнително кратко време, да се убедя във възможностите, които дава Blackboard. Не само да се качи лекционният материал, но в същото време да се водят занятия в виртуалната стая, да кореспондираме с студентите и естествено не можем зад това да ни споменем, че зад всичко това стои ръководството на Медицински университет Варна, на второ място IT-специалистите, на трето място доцент Мерджанов с неговия екип и всички заедно, работейки в тази посока, дават възможности ние да се справим даже и с конкретната стресираща ситуация. Но първият път, в който се налага реална, ежедневна и абсолютно масова употреба на системата Blackboard е тъкмо сега, в седмиците на извънредно положение, въведено в страната ни поради световната пандемия от COVID-19. След този месец и половина, не само моето, а бих казал и колективното ни мнение, като че ли започва да се съгласява, че електронно базираното, включително и дистанционно обучение по медицина, има своето място, разбира се, там, където материята позволява. Всъщност, електронно базираното дистанционно обучение провокира нашата педагогическа креативност. Аз бих казал, че се намерихме с нашите студенти на друга територия, конкретно на Blackboard, и като че ли срещнахме с нова страст. Определено мога да кажа, че припламна радостта от преподаването и поупърли рутината. И контактът, който все пак имаме чрез класните стаи, е достатъчен, за да не губим своята човешка връзка и едновременно с това да бъдем модерни, да бъдем предпазливи, да бъдем мъдри във времето, в което се оказахме. Дистанционната форма на обучение се провежда и за чуждестранните студенти. By cytochrome P450, where reactive oxygen species are produced. Смятам, че
Семинарите по биохимия протичат нормално, защото използваме всички възможности на електронната платформа Blackboard и Blackboard Collaborate Ultra. Използваме електронната дъска, споделяне на файлове, дискусия. Повечето от специалностите във Варненския медицински университет са практически насочени и е разбираемо, че някои преподаватели са били притеснени от наложилото се като единствена възможна практика – електронно обучение. Нашата материя, технологията на лекарствата е доста практически насочена. Открихме възможността да правим учебни филмчета. Нещо, което мисля, че е в помощ на студентите, в смисъл такъв, че те могат евентуално да си ги преглеждат повече пъти, дори след упражнението, може би преди упражнението, с цел да бъдат насочени, тъй като моите впечатления са, че някои възприемат по-добре визуално нещата, други ги възприемат по-бързо, четейки написана технология или рецепта, ако мога така да се изразя. Но определено липсата на контакт, т.е. ще се изразя по този начин, да си изцапаш ръцете, т.е. да направиш нещо, е големия проблем с електронното обучение. Дистанционно могат да се осъществяват семинарни занятия, да се обсъждат проекти. Дори за специалности, където има много ръчна работа, като при зъботехниците, няма място за отчаяние. Никога не сме очаквали такава ситуация. Поставени сме в едни особени условия, които досега не сме били в такива условия. С моя 25 годишен преподавателски стаж не се е случвало това нещо. Беше създадена тази система Blackboard, на която ние гледахме така не толкова несериозно, но нали, не като перспектива за обучение, тъй като не бяхме поставени в условията да ползваме изцяло Blackboard. В един момент много бързо трябваше да се запознаем с системата, да може учебният процес да не бъде прекъснат. Много бързо се работи с нея, много е гъвкава, много е удобна. Има изключително много инструменти за работа с нея. И така общо взето в тази ситуация тръгнаха идеално нещата и подготовката и работа с лекционната част, но излезе на първа линия въпрос с упражненията. В нашата специалност имаме изключително много практическа подготовка и като цяло, когато няма как студентите да са в залата и да работят, трябваше да измислим подход, по който те да могат да работят дистанционно от къщи. Лично аз първата седмица колебаях точно как да тръгнат нещата и измислих един вариант, в който седнах, подготвих модели, отлях ги тук в колежа, подготвих кутийки и изпратих на всеки един работата в къщи, за да може да я работи и след това през Blackboard, както и днес в упражнението, ще седнем и ще обсъдим грешките, неточности, какво трябва да коригират студентите. Тази работа, която те успяват да работят вкъщи, на 80%, на 85% може да бъде завършена изцяло в рамките на учебния процес. Тоест много малък процент може да остане за довършване, дори ако не се случи в този семестър, да се случи в следващия семестър, когато примерно няма да сме в такова извънредно положение, те ще имат възможността да работят тук в лабораторията на университета. Студентите с ентусиазъм работят по възложените задачи за упражненията по зъботехника и после изпращат заснети готовите си проекти в Blackboard. По време на занятията си с доцент Милев обсъждат пропуските и грешките и се надяват скоро да се върнат в медицинския колеж във Варна. Благодарение на вас успяваме сега да си свършим работата. И наистина искаме по-бързо да се върнем вече в колежа. Всички ни искаме да отпадне това извънредно положение. Като цяло, ако сме заедно и ако спазваме правилата, може би по-скоро ще се случи това. Медицинските специалности изискват цялостно посвещаване на изучаваните от студентите дисциплини. Не просто за да се натрупат знания, а за да могат те да бъдат превърнати в умения при досека с пациентите. Затова и преподаватели и студенти полагат много усилия да осмислят правилно времето прекарано у дома. И все пак нараства нетърпението да се завърнат обратно в учебните зали и в болницата. Бързате ли да се върнете обратно към учебните зали и практиката в болницата? Да. На мен определено това малко да липсва. На мен липсва определено. Разбира се, че чакаме. Шести курс, вече сме на доста напреднал етап. Липсва ни работата с пациентите, липсва ни престоя в болницата, въпреки че за дадената ситуация считам, че това е много по-добре, отколкото да нямаме никакво обучение.
Нетърпението е мотивирано от необходимостта все пак практиката да бъде част от обучението на студента по медицина. Нетърпението е свързано и с безпокойството, че трябва да се компенсира дефицита от практически знания, които сега наистина не можем пълноценно да дадем на своите студенти. Ние мислим за това, разработваме модели за компенсиране на този дефицит и искрено се надявам на едно скорошно, благоприятно развитие на ситуацията, което ще ни позволи да осъществим тези модели в полза именно и на практическото обучение на нашите студенти по медицина. Вече в Blackboard се провеждат и колоквиуми. Паралелно с това служителите в Центъра за електронно и дистанционно обучение на Медицински университет Варна се подготвят за изпитната сесия, която трябва да стартира след малко повече от месец. В този случай помагат и колеги, които са извън Центъра за електронно обучение, които могат да се включат, защото всички искат да правят електронни тестове, което означава, това са много дисциплини и трябва да имаме капацитет да отговорим на колегите. Подготвили сме обучение на преподавателите по час и половина всеки ден. Ще има в една виртуална класна стая с достъп на всички преподаватели обучение и отговори на въпроси, за да може поне известна част от тези тестове те да си ги подготвят сами, а ние да можем съответно да им помогнем за конфигурирането на самите изпити. От вече втория момент е да осигурим безопасност, честност на изпитите, обективност, което ще рече да има сериозен контрол по време на изпита. В тази връзка сме осигурили в момента тече тестовата един месечна тестова фаза, в която пробваме един софтуер, който е наистина пригоден за това да може да контролира изпита и да можем да изключим в много голяма степен възможността за измама. Във Варненския медицински университет дистанционното обучение се доказва като възможно, достъпно и удобно. Може да се провежда от индивидуалните кабинети на преподавателите, от учебна зала, лаборатория, от дома, дори от телевизионното ни студио. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, чуваме се и се виждаме. Днешната тема ще бъде анамнезе гешпрех, анамнезе от Лезефештейен. Възможно е да се окаже, че благодарение на богатата гама от инструменти на електронните системи за дистанционно обучение, изпитните ситуации ще се окажат много по-добре осигурени от обичайна изпитна сесия. И все пак, нещо липсва на всички тук. В университета всъщност най-хубавото нещо са студентите. И винаги тази гълчава, винаги тези млади лица, които вървят покрай тебе, наистина човек се чувства добре. И аз винаги съм казвал, че аз се чувствам най-добре, когато съм в час и съм със студенти. Сега пак съм с тях, обаче само с глас и не е същото определено, като усещане, макар че същата дейност върша, абсолютно същите неща се правят и виртуално, както и присъствие, не е същото. Съвсем друг е личния контакт с студентите, лице в лице, съвсем друго е обучението, но ще се налага да свикваме поне в следващите няколко месеца с този начин на работа. Надявам се скоро всичко да се изчисти. Едва ли ще стане с магическа пръчка, но в един момент да се върнат студенти, защото ние затова сме тук.